Здравейте от България! Welcome to Bulgaria in Macedonia. Окей. Име и град и държава. Гого? Окей, аз се казвам Гжегош и съм от България. Аз се казвам Владислава и съм от България. Какво ви накара да станете част от този проект? Аз наистина съм много силно въвлечена в проекта, защото аз имам личен мотив. Аз съм майка на 13 годишно момченце от високи аутистичен спектър с Асбергер синдром. Марти, всички вие го виждате колко любящ и сладък е, но колко трудно поведение има и колко трудно се вписва в обществото. Моят личен мотив е все повече млади хора, по-близки до неговата възраст, първо малкият кръг около него да научава повече да се променя и да става по-приемащ, постепенно по-големия, по-големия и по-големия. И с това съм много щастлива, че намерих вас и че вие сте тук с мен и че получавам точно това отношение, това разбиране, от което се нуждая. И съм щастлива, че ще въвлечете все още повече млади хора. И че когато съм звездичка на небето, младите хора, вие, обществото, по-младите от вас ще бъдат неговия свят, когато аз няма да мога да го пазя. Аз се включих в проекта, защото обичам работа с будни хора, които се опитват да променят нещо. И втората причина, поради която се включих в този проект, беше да науча нещо за работа с хора с аутизъм, защото до момента не съм имал никакъв опит в тази област. Харесва ли ви проекта? Какво научихте от него и какво споделихте? Гого? Проектът протича повече от добре, поне това е моето мнение. Научих много неща. Както казах, вече никога не съм си имал възможността да науча каквото и да било за аутизма. Успях да споделя малка част от опита, който имам в работата си с хора, дори и с деца. И смятам, че промених изцяло мисленето си. Влади? От проекта аз научих, че съвсем справедливо вярвам в доброто начало на хората, особено когато те са съвсем млади и са все още неосквернени от лошия и жестоки несправедлив свят. В доброто начало на хората вярвам и все повече вярвам след проекта. Така че виждам как ви отваряте сърцето си към хората с различно възприятие, различен начин на мислене и поведение и вярвам, че съществува възможност и би било напълно реално моя син и многото други деца, като него с различен начин на мислене, да функционират и когато ние сме звездички на техните родители. Какво е вашето послание за младите хора в Европа и за аутизма и доброволчеството? Моето послание за младите хора е, че вярвам, че всеки човек стига в развитието си до там, докъдето вярват на неговите родители. Всички млади хора са бъдещи родители. Лесно е да повярваш в детето си, когато изглежда много типично и нормално, когато има много приятели, много високи оценки и когато проявява лидерски качества. Истинско предизвикателство е да повярваш в детето си обаче, когато крещи, тича в кръг, пляска и не отговаря на името си. Тогава, когато ти успееш да намериш сили в себе си, да повярваш в детето си, то може да стигне наистина до там, докъдето ти вярваш. Това е твоето предизвикателство и дар от Бога. Но това не може да стане без обкръжението ти, особено когато те са млади хора, които те първа се развиват и те първа ще бъдат света около детето ти. Относно доброволчеството, мога да кажа само едно нещо. Това е: направете своя избор и живеете своето приключение. Доброволчеството е поредица от много тежки, но и много приятни моменти, от които винаги резултата, края е положителен.
И това, което искам да кажа е, поемете пътя на своето приключение. Аз направих своя избор и не съжалявам за това. Бъди доброволец!